кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Пет отделения работят като COVID в многопрофилна болница за активно лечение и Югозападна болница. Все още не се предвижда разкриването на допълнителни COVID отделения, но при нужда болницата има и такава опция. И в двата филиала Сандански и Петрич има голям брой хора, приети в болничното заведение заради инфекцията, като от болницата поясняват, че приемат само тежко болните. По-леките случаи се преглеждат обстойно, извършват се всички необходими изследвания, изписват се медикаменти за лечение и се препращат към личните лекари, с които болните да поддържат комуникация в случай на нужда от лекарска намеса. 80 души са в момента на болнично лечение. От болницата допълниха още, че е голям и броят на хората, нуждаещи се от кислород. Във връзка с ваксините и вакцинирането, интересът спрямо тях за момента е намалял. До края на седмицата във вакцинационните пунктове към болницата се очакват и вакцинирането с трета игла, но към този момент това ще става само с препарата на Pfizer, тъй като все още се чака одобрение за препарата на Moderna. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.